Че сте отделили време за нашата пресконференция. В нея ще участват колегите ни от товарната секция, нейният ръководител Петър Дончев и член на секцията Георги Загоров. ААП, Асоциацията на производителите на автомобили и техните авторизирани представители в България, разгръща една системна и добре подготвена стратегически план дейност по отношение на търговските изложения. Както знаете, през последните 20 години ние се опитвахме да адаптираме нашата стратегия към оптималното търсене на пазара, интереса на медиите, желанието на потребителите и хората, които използват нашата техника. Разбира се, тези изложения са и възможност за неправителствени организации и държавни ведомства да се запознаят с това, което се случва в автомобилния сектор на България. Трак Експо е второто изложение под егидата на ААП през тази година. Това е едно традиционно изложение, което в настоящия формат работи през последните години. Оказа се, че то в максимална степен отговаря и на желанията на нашите членове и на техните клиенти по отношение на начина на експозиция, мястото на изложение, програмата в включен календар. Трак Експо 2017 ще бъде най-голямото до сега провеждано изложение. През тази година ние вече проведахме с нашите партньори от Рингмол изложение за мотоциклети, а както знаете 2017 е година, в която ще бъде проведен автосалонът в календара на УИКА през октомври. Няколко думи за Трак Експо през тази година. Както знаете, това изложение беше създадено с цел да се излага търговска инвестиционна техника, тежки автомобили, автобуси. През годините, разбира се добавиха и изложители, които предлагат услуги в сферата, разбира се, гориво-смазочни материали, наред с основните изложители. Ново през тази година е, че след решение на нашето общо събрание, ние решихме да добавим в програмата на изложението и автомобили от компактния товарен клас, т.е. автомобили с полезен товар до 3 тона и половина. Аз сега ще дам думата на Петър Дончев, ръководител на секция товарни автомобили в ААП и управител на Скания, за подробна информация по отношение на изложението. Благодаря. Добър ден от мен. Благодаря, господин Миланов. Вие достатъчно добре описахте новостите, които ще има в Трак Експо 2017. Действително, ние сме изключително горди с организацията на това събитие. Действително, това ще бъде най-мащабното изложение за комерциални превозни средства, организирано в България. Всички посетители ще могат в периода между 1 и 3 юни, четвъртък, петък и събота, 2017 година на летище Лесново да се запознаят с действително най-модерните технологии, продукти и технологии в сферата на тежкотоварния транспорт. Както господин Миланов каза, тук няма да представяме само продукти, но свързаните и с тях услуги, защото те са неразделна част от бизнеса на транспортните компании. Тоест всеки един посетител на Трак Експо 2017 ще може да получи цялостно транспортно решение в зависимост от неговите нужди. Всички колеги, производители и доставчици на такава техника, продукти и услуги са се подготвили изключително професионално за предстоящото събитие. По време на изложението, по време на Трак Експо 2017 посетителите ще могат и да тестват част от тежкотоварните автомобили и действително да се убедят на живо с най-модерните технологии.
смея да кажа, че българските транспортни фирми и нивото на правене на бизнес в транспортна индустрия в България отдавна е на европейско ниво. Много от вас знаят, че българските превозвачи са едни от най-конкурентно способните в момента в Западна Европа. За нас е радост да кажем, че действително мащабите на този бизнес в България излизат далеч извън границите на България и не се определят само от икономическата активност в страната. Така че такъв тип изложение, международно изложение, дава възможност действително на професионалистите в бранша да се докоснат, тестват, изпитат най-модерната техника, която в момента се предлага на пазара. Без да споменавам конкретни марки, само ще загадна, че всички продукти, които са получили престижни европейски награди и световни награди през 2017, през последните години, ще бъдат изложени по време на Truck Expo 2017.